Здравейте, пичове, тук са Георги и Ангел от BA Gamers. Днеска, както може да видите, ще играем на PewDiePie's Tuber Simulator. Това ще бъде един наистина много кратък клип, но тук ще ви покажа абсолютно всички айтеми в коледния апдейт. Да започваме от шопа. Може да видите, че тук има нова коледна секция. Евента за сега ще остане валиден до 11 дена, 11 часа, 49 минути и 53 секунди. Докато аз нямам да е. Значи може да видите. Първият айтем тук е този коледен подарък, съвсем малък е. Който като се завърчи, може да се промени цвета. Има само 4 цвета, но това е яко. Следващото е това снежно купче тук. Ама това нищо не прави, така че... Всъщност мога да направя трети слой, няма да е лоша идея. Третото е тези снежни топки. Пак не могат да се променят. Ривент. Спонсор Игъл! Може да видите, че текстурите на спонсор Игъл също са променени. Вече е бял спонсор Игъл. Това е още един подарък. Той може да промени цвета само в леко зелено с леко жълто. Не съм сигурен, като го кажа. Това тук е ледно купче, пак не се променя, нищо не прави. Това тук е някакъв огромен коледен подарък, който не си промени нито цвета, нито нищо. Пълна боза. Знаеш кой е това, Ангел? Елф. Елф. Не, това е байка ти. Оо! Някой е гледал парк шоу. Ето това е, о, мама, че сара спонсор Игъл. Един момент. Ще изчакате малко. Излагам се в този клип, ама няма нищо, добре. Значи може да видите, че като завъртите масата, може да ви е или бяла покривката, или бяла с червено по средата. Опа. Може да видите, че тук има един пай. Това ви изглежда като обикновен пай, нали? Пробвайте да го завъртите. Става на пуйка. На бискитки и на... Какво е това? Не знам, докато салата ми прилича или нещо, макар че и в купа, не знам защо. Кой слагам салата в купа? Това чудесно. Тъфак. Това тук са някакви свещи, нищо особено. Видлица и нощче, нищо не се променя. Ето това нещо може да го видите тук на стената ми. Ето. И не се променя цвета, като го завъртите. Ето това се променя цвета обаче, като го завъртите. Първо е червено, после става зелено, после синьо и после жълто. И последния коледен айтъм е охата. Аз първоначално си мислех, че една от тези украсените ухи, но се оказа, че е чисто бяла. Ти? Какво мислиш? Еми, според мен не готина ухата, що? О, между другото, за малко да пропусна това. Бачуката с ракийка. Ракийка, брат, ракийка. Да, ракийка. Шампанско, ето. Но как ти е? Да, да, ракия, шампанско. Може да си променя това. Външния вид. Първо е с затворена капачка, после с отворена, после ракийката с отворена и затворена. Никво, шампанско и ръкия, какво ще кажеш? Шампанско и сълзи. И тук е сравнително много по-трудно да се намерят трите трендинг айтема, защото... да. Защото има само едно нещо, което може да се начисне. Това е ужасно. Добре. Наскоро си отключих това Publish to Beauty Videos. И сега ще ви покажа нещо много яко. Това ще се достави... Не. Ще си го сложа ето тук. Момент. Така ще направя така. И, както може да видите, вече има регулатор на пъгъл, който ще ви покажа след малко откъде се отключва. Отивате в Knowledge 3. Ето тук надолу като плъзнете, може да видите ето това. Cost Slider. Позволява ви да си увеличавате и намаляте колко гледания ще харчите на пъгъл. Но това е естествено. Се отразява на това, на с колко време ще ви спадне времето на пристигането на айтема. Защото ако погледнете, мога да играя примерно сега на максимум. Айде, момент. Не, това не е зле. Май цялото шип ми. Майко... Намали ти много времето, да, което така. Е готино. И ако го намаля примерно на минимум, сега ще вижте какво ще стане. Не. Сега ми кажи, че ще оцелиш нещо. Моля те, моля те. Да, така. Хубаво.
Да, пак цели три, което е готино. Аз виждате колко малко време ми такова. Само 47 секунди ми махна. Да, т.е. колкото повече си го нагласи на това на този регулатор, толкова повече времето, което ви се падне, ще ви се намали, така че. Точно така. Хора, да ви кажа само една тъжна вест за моят PewDiePie Tuber Simulator, че нещо просто ми писна играта по едно време, защото събрах около 150 000 субскрайбера за Хелуин ивента. Как 150 000 абонати се събрал? Не, нещо се беше към 150, не помня. Е, не, че мога че ви да профил, така че... Не. Можеш ли ти отиди, бе. Ето го Frontex Office. Чакай, че нямаш ли друг профил на снимка? Ми, не знам всъщност. Да, ето, това ми е всъщност света или не знам. Стаята, да. Но просто нещо ми се бъгна и не ми сега не мога да си влезна в този профил. Напишете, ако някой играе тази игра, да напиши как мога да си го върна профил, защото нещо искам да си продължа. Да си развивам стаята, защото както виждате, това ми е още от Хелуин апдейта, така че да. Те би трябвало да са запазили всичките айтеми от Хелуин апдейта. Да, също така може да видите... Опа, моя грешка. Мама че стара. Добре, само да взема спонсор игла. Браво, три. Значи, ако учите тук в All Items, в инвентара си, може да видите, че в категории ви се запазиха и Хелуин айтемите, и тук са ви коледните айтеми, всичките. Да, и всичко, което си купил на Хелуин, пак се запазва, т.е. не е перманентно. Да. Т.е. е перманентно, да. Точно така. Сега да видим малко от облеклата, които ви се предлагат на Коледа. Йо, това не съм го видял още. Добре, това е ново, 100%. Значи, тук може да видите, че това са дрехите на дядо Коледа. Това са дрехите на елфовете на дядо Коледа. Тук са някакви половерчета. Има ли още нещо? Не, добре. Преминаваме към прическите. Може да видите, че това е шапката на дядо Коледа. Взел съм си този червения цвет, защото ма кефи най-много. И мишо, това е и шапката на дядо Коледа си е в червен цвет, така че. Това е шапката на неговите елфове. Да, тъп че, взема. Е, там видях на Хелуин това. Кое? Okay. Да, она е тиквата. Я си я купя. Да, тя е много готина. Точно за Хелуин. Да. Имаше ли още нещо? Да. И едно ново бюро имаше. Ето това. Да, това е много готина. Лимитирана серия. И това много го искам, но просто не мога да си го позволя. Да, защото ти имаш 14, а то струва 130, така точно че така. Да. Да. Еми, ако си бях спестявал, можех и да мога да си го взема всъщност. Да. Мисля, че... Не, всъщност ще погледнем малко в Nordpol евента. Нищо лошо няма да се случи. Дали? Добре. Оху! What the fuck? Добре, това е просто чудесна стая. Да е. Тая стая е много яка. Няма как да се отрече. Лавня. Ще е лавна. И 1 милион абонат. Глед, какво става? What the fuck? 1 милион и още тук какво? И това за 100 хиляди, май. И това за 100 хиляди, да. Oh. И ще го лайкнем, 100%. А така може да получавате безплатни гледания, като лайквате. Да. Това. Стайте на другите. Стайте. И даже и да ги пропуснете, пак ще получите лайк. Абонат. Да, абонат, то пак също. Гледания, няма начин. Тук някакви чайки летат, ама... Река Марица е на майната си, така че... Йо, what the fuck? Уоу, what the fuck? Бах ти конска глава. Глюмата е! Конска глава, what the fuck? Е? Това е зловещо. Да, е. Как те боготворят? Ама ще го харесам, защото мисля. Излежда яко. И третата стая, последната ще я видим. И това ще бъде края на този клип. Нали, както виждате, се разиграхме повече по празниците, защото първо е ваканция, второ, точно когато е ваканция, то просто няма как да кажеш, че не е хубаво. Ето това е между другото коледната. Подредена е тази стая. Ето това между другото е коледната елха, за която ви говорих по-рано. Его и дядо Коледа там. Да. О, има две такива за 100 000 и за 1 000. И виж. А те са два, what the fuck. И, да. И някакви такива патки са обазват. Да, патките бе, чакат. Чакат си реда. Чакат си подарък. И той има 1 милион на водата, бас. Да. Е, това е просто много яко. Ще го лайкна. Майкна. И това ще е последната стая, през която съм минал. Мама ти стара, айди бе. Излиза от тук. А, така.
Та, пичове, благодаря, че гледахте. Ако клипът ви е харесал, оставете палец нагоре, абонирайте се към канала ни и разгледайте нашата Facebook страница, това ще ни помогне много. Също така, оставете коментар долу, ако имате някаква идея как да помогнете на Анкил да си върне профила, макар че аз лично ще ви кажа, че аз съм правил същото, ама по някакъв начин съм си върнал профила. Та, отново, благодаря много, че гледахте и до другия път. Чао, чао! Ай, спонсори за последна. Да. Весели празници!